Добро утро, приятели! Здравейте! Добро утро на всички, които гледате този лайв. Момент да си отворя естествено и телефона, за да мога да виждам какво се случва като коментари и като обратна връзка. Така че ще очаквам естествено да напишете как ме чувате, как ме виждате, дали всичко е окей с връзката. Радвам се, че сме отново заедно. Казвам се Красимир Гълбачев и искам днес да споделя една Тема, която а, вярвам, че ще бъде ценна и полезна, естествено, както всяка една до сега, ще очаквам да видя вашите коментари в чата как ме чувате, как ме виждате в този прекрасен, съботен слънчев ден, идва вече пролета, официално чукна, както се казва на вратата, астрономическата пролет влезна, вече и времето се оправя, Така че а, наистина започва един нов а, етап в годината, който вярвам, че ако не всички, то голяма част от хората, чакахме след. Зимните студени дни и късият ден. Сега вече нещата се променят. Знаете, утре въртиме и часа един час напред, така че денът става още по-голям. Виждам, че има хора на линия в чата. Ще помоля да напишете как ме чувате, как ме виждате и от кой град гледате. Искам да видя хора от кой град са влезнали да гледат днешният лайф, докато аз си изпия две-три глътки от кафето. За някое е добро утро, за другия е добър ден. <си> Зависи кой как е станал. Окей. Чува се идеално. Супер добре. Благодаря за обратната връзка. Напишете наистина как ме чуват и останалите и от кой град гледате. Това е, винаги ми е много интересно да видя хората, от какви градове са влезнали да гледат даденият лайф. Знам, че има хора, които влизат и от други държави, включително от държави, които са с доста голяма часова разлика, като Штатите, Канада. И така нататък, тъй като пък знаете, българите сме навсякъде. И силата пък на интернет ни позволява да сме като една телевизия, ако искате, може да си го кажете, като всеки един да има неговата телевизия, защото където и да се движите, където и да бъдете, може да си пуснете лайф на телефона и вие излъчвате на живо, като всяка една телевизия. Така че това ни помага като цяло в интернет, онлайн работата и така нататък. Добре, окей, виждам, че всичко е наред с връзката. Продължаваме по същество. Седем неща, които можем да контролираме, естествено едни от най-честите седем, така да ги кажа. Те разбира се могат да бъдат повече. Поглеждам на към телефона, да не се чудите къде гледам. Просто поглеждам, за да видя обратната връзка, която ми давате, за което съм ви изключително благодарен. Може да споделите това видео, този лайф, повече хора да го видят естествено и да си кажат тяхното мнение. За мен винаги е било важно да съберем повече мнения по дадената тема, защото сме различни хора и напълно нормално е една немалка част от нас да виждат нещата по различен начин. Това е напълно, напълно нормално. Първото нещо, което можем да контролираме е нашите мисли, защото всичко тръгва от нашите мисли. Над 60 000 мисли в денонощия минават през нашата глава, съзнателно или несъзнателно. Нашето съзнание, нашето подсъзнание, в частност нашето съзнание, то се храни с мисли. И ако ти не му даваш храна, то ще си взима само Uh, едно от uh, нещата, които uh, е най-трудно може би да контролираме, са именно нашите мисли, защото те пък от своя страна ще провокират и нашите действия, нашите вярвания и така нататък. Uh, мислите са като лъчите на слънцето, както казва Джон Кехол. ако ги събереш под лупа, лъчите на слънцето може да направиш пожар, ако ги концентрираш в една точка с помощта на лупа. Също е с нашите мисли, ако ги концентрираш в една цел, в нещо в което вярваш, Нещо, което а, ти е приоритет. Без значение тук няма никакво значение кой покрай тебе вярва в твоята цел и кауза и кой не. Въпросът е ти дали вярваш. И концентрирайки там своите мисли, как да постигнеш тази цел, какво е необходимо да направиш, днес като стана, какво ще направя, утре какво ще направя, какъв ми е плана за следващата седмица. Цялото това нещо, когато ви концентрираш тези мисли в твоята цел. Тогава няма да има какво да те разколебае. Така че първото, което можем да контролираме и наистина е трудно, но това е процес, работата с себе си, е нашите мисли. Сега, тук аз имам едно видео, което е за 4... Техники за справяне с негативните мисли. Те всъщност са пет. Има отделно видео за това. Едната е техниката на пресичането, да пресечем негативната мисъл в момента, в който е видим, за да не си прави гнездо в нашето съзнание. Другата е техниката на преувеличението, да я преувеличим до нелепост дадената мисъл, до, до, до такива висоти, че тя да загуби своята сила. Третата техника е на, на, на неутрализиране, защото а, когато има негативна мисъл, ти неутрализираш с противоположна такава. Положителна мисъл. Това са едни от най-често срещаните техники. Пет са, сега ще ви ги кажа и Пете, за да не изпусна някоя, ще ги отворя пред мен само една секунда. Но това пак е процес на работа с нас самите. Техниката на наблюдението е четвъртата, т.е. ние да наблюдаваме тази негативна мисъл, да не вкарваме самите ние енергия в нея, защото тя губи своята сила. И петата техника е на принципа на ластика. Не знам дали знаете, аз съм ви предлагал много, слагате си ластик на ръката и когато усетите негативни мисли, дърпате ластика, пускате, усещате болка, но давате сигнал на вашето съзнание посредством тази болка и спирате потока от негативни мисли. Пет техники за работа, няма да изпадам в детайли, защото това е много дълга тема. Втората техника, втората... Второто нещо, което можем да контролираме, са нашите думи, защото именно нашите мисли провокират нашите думи, нашето поведение, нашите действия. Второто, което можем да контролираме, са нашите думи, това, което казваме. А, винаги преди да кажете нещо, примерно ако е а, така с по-голяма тежест, обмислете го, ако трябва няколко секунди, нали, не бързайте, а, как да кажа, емоционално някой път да отговаряте. Аз а, това ми беше изключително голям проблем на мене. А, именно по -то, това търпение да го изградя, за да не изстрелвам веднага неща, които може би няма да се харесат на човека от среща, но по-скоро да вида по какъв начин как да покажа моето как да кажа, моята гледна точка, без по някакъв начин човека да си мисли, че имам нещо против него. Нали, на личност основа говориме. Така че много е важно да подбираме и нашите думи, защото знаете приказката каза на дума хвърлен камък. <съща> това е положението. Така че това е второто нещо, което може да контролираме. Третото естествено са моите действия. Защото ето, какво имам предвид моите действия? Ти можеш да контролираш, днеска ставаш сутринта и имаш контрола над Твоето действие да пия ли кафе, да не пия ли кафе, да пия ли чай, да не пия ли чай. Да тичам ли в парка, да спали до обяд, да а, гледам ли телевизия, да гледам ли този лайф, да чета ли книга, какво да закусвам, дали да закусвам. Ти имаш контрол на това твое действие. И а, както обичам да казвам в много често от видеята и от лайфовете, ти може да избираш каква работа да работиш, в кой град да живееш, с кой човек да бъдеш, а, какви дрехи да носиш. Ти можеш да избираш с каква храна да се храниш, но не може да избягаш от последствията на твоя избор, който ти правиш. И за съжаление, в днешното време хората правят действия, не им харесва резултата, който имат, и се задават въпроса: защо не ми харесва резултата? Ми, огледай, какво, какви мисли имаш, какви действия имаш, какво поведение имаш, какви неща провокираш. Той резултата е причина-следствена връзка. Резултата не е, защото така ти било писано, защото това ми е любима тема, когато някой ми каже, ми на мен така ми е писано, ми те били такива хората, и аз казвам, добре, дай да видя за мене какво пише. Дай да видим какво е написано за мене. Нали ние с нашите действия и бездействия, защото не забравяйте, че и бездействието е вид действие, пишеме в тази наша книга на живота. И ако ние бездействаме 5 месеца, такъв ще не бъде резултата. Ако си скъсаме задника от действия, без значение работа, бизнес, професия, учене на чуш език, без значение какво ще бъде, ще ни бъде друг резултата. Но нашите действия се провокират именно от предните неща, нашите мисли, нашите думи. Естествено, това провокира и нашето поведение, което също е изключително важно, как ние. Какво поведение ние имаме спрямо ситуациите, спрямо хората, спрямо проблемите, дали ги приемаме, че света е свършил, когато имаме някаква ситуация и се тювкаме и овкаме, как всеки ни е виновен, или, а, или а, поведението ни е на победител, който си казва, окей, имам неприятната ситуация на пътя, ситуацията Хикс, как мога по най-добрия начин да премина през нея? Какъв е моя план за следващите 2-3 месеца? чрез който да мина през тази ситуация, зависи каква е ситуацията, естествено. Тук говоря най-вече от гледна точка на това, кои имаме проблеми в бизнеса, работата, кариерата и така нататък, но общо взето, живота винаги ще ни поставя най-различни ситуации, с каквото и да се занимаваме, каквото и да правиме, където и да живееме, но това не трябва да ни плаши. Въпросът е какво е нашето поведение, когато има такава ситуация. Дали ни е виновен целият свят, дали сочим с пръси, казваме, виновен е правителството, Европейския съюз, кризата, този, онзи, кумшията, съседа, жената, кучето, котката, всички са виновни, само ние не сме виновни. Ние сме най-невинните същества. Всички други са виновни. Всичко е черно и всичко друго е негативно. Но ние сме цъфнали и вързали. Нали, въпрос е, как да, когато имаш неуспех, ситуация, проблеми и там кризи, падения и всякакви такива неща, много оправдания от външни фактори можем да намерим и в днешно време това, което аз по принцип ми беше проблем при мен да контролирам и се още работя с него е, че но поне го осъзнах като процес е, че ти не може да контролираш неща, които не зависят от тебе. Ти можеш да контролираш нещата, които зависят от тебе. Много хора се опитват да контролират това техните близки и роднини да правят бизнеса, който те правят, или да го разбират, или да ги подкрепят, или да изповядват техните вярвания, ценности и интереси. Но това ти не можеш да го контролираш. Това е извън, това е твой външен свят. Неща, които не зависят от тебе. Твой вътрешен свят са нещата, които в момента споделям, които ти може да контролираш. И това зависи от тебе, това не зависи от никой друг. Това зависи от тебе, ти какво поведение ще имаш към определената ситуация. Това не зависи нито къде живееш, нито как, каква е <си> ситуацията и така нататък. Това си зависи от теб. И го казвам, понеже аз преди именно бях човек, който винаги а, се оправдаваше с другите, мрънкаше, сочеше с пръст, се, някой друг е виновен. Значи, като постигнем успех, казваш, аз успях. Е, супер, красота, цветя и рози. Чудесно, а като постигнеш провал или ситуация и почваме, а, виновни са този, онзи, трети, пети, десети, петнайсти, всички са виновни, обаче, ето аз не съм. Така че много е важно настина, да изградиме поведение и да се стремиме, естествено, тук е вече работа с това със себе си, защото най-голямото състезание е това с самите нас. С никой друг не се състезавайте, защото другите хора са си различни хора. С друг начин на мислене, с друг начин на действия, с друг начин на поведение. Но може да състезавате с себе си, с това какъвто сте бил вчера, преди месец, преди две години, преди пет години, сега да бъдете по-добрата ваша версия. И това е най-голямото състезание и най-голямата победа именно да побеждаваш себе си от вчера. Днес да бъдеш една крачка по-близо до твоята цел, една крачка с по-голямо надграждане към себе си и така нататък. Пето е моите навици. Навиците са неща, които се изграждат. А, ние, ние имаме навици, които приемам. Те са ни вродени навици. Като дишането. Нали, ние не мислиме, ох, сега ще вдишам, сега ще издишам. Сега ще вдишам, сега ще издишам. Това е навик, който ни е вроден навик. Ходенето е изграден навик. Защото ние не сме се родили и сме тръгнали да ходиме. Пълзели сме, падали сме, ставали сме, клатушкали сме с две-три крачки, папа падаш по дупето, папа ставаш, папа на няколко крачки, папа падаш. Това е изграден навик. Ходенето. И повечето навици, които ние придобиваме през нашия живот, те са изградени, ние почваме да ги изграждаме. Шофирането на кола, карането на велосипед, говорене пред публика, снимане на лайфове, ако щете дори, говорене с непознати, представяне на бизнес а, някакъв или там на идеята, която имате, на а, каузата, в която се борите. Това е учене на чужд език. Това е вече изграден навик. Ти да го изградиш в себе си, да учиш. Що има хора, които са ми казвали. На мен, чуждите езици не ми вървят. Не, просто те мързи да учиш, не че не ти вървят. Просто те мързи и не си изградил този навик да учиш, това е положението. Най-лесно е да кажеш, мен това не ми върви. Аз не съм за този бизнес. Аз не мога това, аз не мога много. Не, просто не си се научил. Мен не ме бива по математика. Да, защото не се упражняваш. Да се научим да играем някакъв вид спорт. Аз съм завършил спортно училище, там изграждат други двигателни навици. Дали ще е волейбол, футбол, дали ще е плуване, дали ще е тенис на корт, няма значение. Но там изграждаш определен тип навици. И примерно ти като, да речеме, като шофираш и си изградил тези навици вече на подсъзнателно ниво, защото ти докато шофираш може да дъвчиш дъвка, може да си пееш с радиото, може да си мислиш най-различни неща, какво ще вечерам, какво трябва пазарувам, къде трябва да отида, всеки пристигна в града, какво трябва да направя, какво трябва да купя, на кой да се обадя и всякакви такива неща, които ти си мислиш докато шофираш и ти го правиш несъзнателно, ти шофираш с подсъзнанието си, ти не мислиш, тук ще включа трета, четвърта, пета, шеста, втора, ще намаля, ще дам мигач, ти го правиш като навик несъзнателно, защото си го изградил във времето. И така е с всяко нещо. Въпросът е да изградиме навици, които да ни служат, които да ни помагат, ние да се придвижваме се повече към целта, която искаме да имаме. И това е нещо изключително важно относно навиците, защото а, може да имаме и полезни навици, може да имаме и вредни навици. Но въпросът е пак казвам, за това, когато искаме да постигнем нещо, ние трябва да се превърнем в човекът с качествата, уменията, знанията и навиците, който да натрупа опита и да сътвори своята голяма цел или мечта. То не става така. То е процес. И целият процес включва тези неща. Затова е важно ние да изградим тези навици. Аз нямах навик да снимам видеа и и цялото това нещо сутрешно, кафе с Гълбачев, тръгна като на шега, защото исках да предизвикам себе си да се изправят пред страховете си да пусна лайф, защото много е лесно да снимаш видео и да направиш 780 дубала и да избереш това, което ти харесва. Ма като пуснеш лайф си ти. И имаше, имах много неща вътрешни, с които се борех. Тук как съм сега добре ли е? Светлината? Леле е да не ми е омачка на блузата? Как ми е косата? Разрошен ли съм? Добре ли се вижда? Масука, да сега, ако падне камерата, ама какво ще стане? Ако спре интернета, какво ще се случи? И някакви такива странични неща, които във времето успях нали, по някакъв начин да преобърна. И в момента ми е изключително комфортно да прави видеа и лайфове без никакъв проблем. Не е нужно да се прави някаква подготовка. Вървиш по улицата, решаваш да снимаш нещо, пускаш и снимаш. Така че, но това са отново навици, които човек да изгражда. Естествено, следващото на шесто място, което можем да контролираме, са моите идеи. Ние сме креативни хора или поне голяма част от нас и а, е добре да развиваме своята креативност. Ще ви кажа една формула, едно упражнение, което може да а, развивате своята креативност. А, в началото може да ви се струва лесно, но. Трябва да практикуват това упражнение всеки ден в продължение на една година. Всеки ден в продължение на една година. Упражнението е следното а, за, за идеи, т.е. за нашата креативност и идеи, които да бълваме. Упражнението е следното. Всеки ден записвате 10 различни идеи, с които да развивате вашия бизнес. 10 различни идеи, които не се повтарят с идеите от предния предходния ден и така нататък. Една година, 365 дена. 10 различни идеи, които нямат нищо общо с тези, които сте записали дни назад. 10 различни идеи. Може да са супер налудничеви идеи, няма никакво значение. Може да са някакви тотални идеи, които въобще няма как да се сътворят и да станат. Но вие карате мозъка си да мисли креативно. Голяма част от тези идеи може да ги реализирате. Може никога до сега да не сте се сещали за тях. Но ето ви едно упражнение за креативност аз съм го правил, а трябва да ви кажа, трябва да намеря къде е втера, където съм ги писал. Значи такива идеи ми бълваше в главата, че въобще не може да си представите за, за, какво и да реч като цяло. В това, което правите, бизнес ли е, работа ли е, професия ли е, няма никакво значение. Десет различни идеи на ден сядате и си пишете. Първа, втора, трета, десет. Утре нови десет. Други ден нови десет. След това нови десет. Вижте колко време ще може да го изкарате като период. Ако го направите за една година, Красота. Аз не помня какъв период го правих, мисля, че беше по-малко от година, но беше над 6 месеца, но по-малко от година горе-долу, но наистина доста идеи бях сътворил, които са абсолютно различни. И тук пак казвам, няма значение каква, какви идеи ви бълва съзнанието, въпросът е, че вие упражнявате своята креативност и винаги сте гъвкави, адаптивни към, към положенията. Ето изведнъж хора, които са работили работата ХИКС, изведнъж идва една ситуация външна, която не зависи от нас и влизаме в онлайн режим. И какво правим хора, които нямат такива умения, навици, работа с техники, лаптопи, програми, зумове, скайпове, месенджери, разни платформи. Какво правим тогава? И човека почва да се адаптира по някакъв, един по-бавно, един по-бързо, един по-навлизав в нещата, друг не толкова. Но тогава много хора, много бизнеси и работи се обърнаха в дистанционния смисъл на думата да се работят и да се развиват, докато преди това не са били така. Имам една приятелка, тя работи в бизнес парка в София, някаква голяма фирма френска и тя ми беше казала, когато дойде първата пандемия, затвориха шефовете офиса, минахме хоум офис и когато после трябваше да се върнем в офиса, шефовете ни казаха, а, че вие се справяте прекрасно от вас, няма нужда да плащаме найми на офиси и до ден днешен са си хоум офис. Имат някакви дежурства един път месечно, някъде там някакво по-малко офисче, където там трябва да има човек един път месечно и се редуват. И са хоум офис. Но до този момент не бяха, нали, примерно. Така че, много е важно да имаме идеи, да сме креативни, естествено тези, които можем да реализираме и тези, защото, пак казвам, хората сме креативни същества и най-нормалното нещо е да имаме идеи за нашето развитие на бизнес, на професия, на кариера. Сега хубавото е, че когато правите бизнес, едно от най-важните неща е да сте обградени от хора, които са успешни в бизнеса, който правите. И когато ви имате някакви идеи да ги споделите с тези хора, защото ако нещо е прилагано многократно, като идея, която вие имате, да ви бъде казано какво най-вероятно ще се случи, за да, ако не дава резултат тази идея или това, което ви е хрумнало на вас, да не си губите най-малкото, което е времето и енергията. Така че това е много важно да се обградим с такива хора, които са в нашата професия, кариера, бизнес, няма значение и да споделим с тях идеите, които на нас са ни хрумнали. Да видим друга различна гледна точка. И последното. Седмо нещо, което можем да контролираме са, в момент само да погледнем какво става с чата, виждам, че има хора, които са влезнали на линия, чудесно. Окей, поздрави, Лом, Германия, виждате колко хора от полски трамбеж, чудесно, супер. Напишете тези, които влезнаха по-късно на линия, от къде гледате, от кой град, ще ми е интересно да чуя и да видя. Седмото, седмата точка, това, което е в нашия контрол и можем да контролираме ние, са нашите грешки. Сега, тук въпросът е следния. Много хора ги е страх да правят грешки и, и чакат да бъдат безгрешни, което няма как да стане. Въпросът е да разбереме, че ние сме хора, ние не сме роботи. И грешки ще правиме винаги, ние не сме безгрешни същества. Но ключът е от това нещо да не ни, ни е страх. Да не ни, ни пука, че ще направим грешка, защото от грешките се учим. Как можем да разберем нещо, дали дава резултат или не, ако не го приложим? И ако го прилагаш и не ти дава резултат и го прилагаш по грешния начин, примерно и не може да го видиш отстрани, въпросът е да го коригираш човека, с който работиш. Някой, който може да анализира твоите действия. И това не трябва да те спира да си кажем аз го правя грешно, повече няма да го правя, няма аз занимавам повече. Не, да го коригираш, да го апдейтнеш като процес, да го подобриш по някакъв начин. А не да не го правиш, защото си го правил 10 пъти по грешния начин. Въпросът тук е да анализираме и да контролираме тези свои грешки, а не да се стремим да сме безгрешни, защото това няма как да стане. едно е да се усъвършенстваме на база нашите грешки и опита, който имаме. Съвсем друго е, когато имаме грешки, да си ми, ето, доказах си, че това не е за мен. Спирам да го правя. Това няма да доведе пък до добър резултат, а, със сигурност. А, забелязвам хора, принос специално в мрежовия бизнес, като индустрия, в която се занимавам. Забелязвам, че има хора в най-различни нали, партньори, които излизат, няма значение стари нови, които примерно имат такъв тип изградени страхове. И тези страхове да не правим грешки са вродени още от деца. О, ако получиш двойка, няма ти купа шоколад. О, ако направиш това, ще получиш глоба. Ако направиш ума, ще получиш не знам какво. Свикнали сме да бъдем оценявани. Оценят ни в училище. Оценят ни, когато отидеме на работа и се продадем с нашото CV. И кажеме, добър ден. И шефът ти лепне колко струваш. Каже, супер, на база това CV. Аз те оценявам на 1000 лева. И пляса един етикет на главата. Ти струваш 1000 лева. И сме свикнали с това нещо да... Ни е страх да допускаме грешки, защото ще има проблем. Ще ни дърпат ушите в нас, ще ни напишат двойка, ще стане нещо там не знам си какво и нас ни е страх да допускаме грешки като възрастни и срещам партньори, има примерно да речеме хора, които имат такъв тип изградени страхове и да речеме когато трябва да представят бизнеса, мрежовия бизнес или продукти или някакви услуги, няма значение какво, те се обучават 10 месеца. 5 месеца, 6 месеца, една година, страх ги е да направят действието и си казват, не, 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 аз ще се обучавам половин година и тогава ще направя първата си среща, което е тотална грешна философия. Защото ти се учиш на действие. Теорията е прекрасно нещо, но ако не го приложиш на практика, нищо не правиш. И а, тук скоростта е много важна. На това ти да учиш на теория, да прилагаш на практика и много бързо на това, което прилагаш на практика, да анализираш и да подобряваш този процес а не 10 месеца се учим на теория и тогава ще направим първото си представяне на бизнеса или на продуктите. Това не е окей, okay, това е загуба на време и е, тотално няма, няма никаква връзка това нещо. Така че а, много хора се спират и не правят тези действия, защото допуснем грешки, има всяко, ама то не стане, ама то това, ама то онова. Неща от които ние нямаме нужда да си вкарваме сами в главата такива мисли, така че... Нека не вие трябва да правите грешки, няма начин да сме перфектни, ако се занимавате с каквото и да било, дали е спорт, дали е бизнес, дали е кариера, дали е някаква професия, която развивате, въпросът не е дали ще правите грешки, въпросът е колко грешки ще правиме, как ще ги анализираме, ще ги подобряваме и ще усъвършенстваме себе си. А, но няма как да не допускаме грешки, вие ще си минете по вашия път с вашите грешки, опит, резултат, навици, умения. Uh, което ще предавате примерно, в последствие на хора, които да речем искат да бъдат като вас, понеже вие сте се изградили като професионалист в дадената сфера. Не всеки един професионалист се е изградил по такъв начин. Ако вземем спорта, няма как да бъдем перфектни, ако не ходим на тренировки. Изучаваме как да играем тенис, четем на теория, представяте ли си? Четеме как се държи ракетата, по какъв начин, стойка, форхен, бетхен, не знам какво. И ще четем 10 месеца как да играем тенис, но тогава ще направим първите си стъпки в тенис защото ни е страх да допускаме грешки. Не, та нали, оттам се учиме ние. Така че това е много важно, това са седем неща, които можем да контролираме и които можем да подобряваме и да апгрейдваме. Това е нашия вътрешен свят. Ние не можем да контролираме външния свят. Аз не мога да контролирам в момента, вие дали да гледате този лайф, къде да бъдете, дали да отдолете на поредния семинар, на предното приемо, там продуктово парти, дали да пътувате с мен до някакъв друг град, нещо да се направи това е извън моя контрол. Аз мога да контролирам аз къде да бъда. Дали да правя лайфа, дали да си лежа, дали утре да направя данено събитие там, което е планувано, дали друга ценица да пътувам някъде или да не пътувам никъде. Това е в моя контрол. Така че, наистина ао, са неща, които, върху които да не просто да се замислим, а и да ги прилагаме. Когато има някакви външни фактори, които не зависят от нас, да видим по какъв начин ние първо, можем да се предпазим, второ, как можем да минем през тези ситуации, без да, се, без да изпадаме в истерия, без да изпадаме в някаква депресия, че света е свършил, че всичко е срещу нас. Как, видиш ли, на мен така ми било описано, всичко е черно, няма светлина в тунела, такъв бил света. Това са ненужни неща и на никой не вършат работа тези неща. Не казвам, че всичко е цветя и е рози, ама в крайна сметка това, което зависи от нас, ние да го правиме и нека го правиме. Както има една приказка, прави каквото трябва, пък да става каквото ще. Така или е, иначе резултата, който искаш да имаш, ти ще го имаш, защото той зависи от теб. Така че това беше от мен за си. днес. Радвам се, че бяхме заедно с този пореден лайф, с тази тема, която съм сигурен, че на някой от вас ще ви е била ценна и полезна, ако не на всички, то поне на някои, защото Никога няма как всичко да е на всички. А, пожелавам ви един прекрасен уикенд, една хубава салута и неделя, а, един прекрасно завършващ вече месец март, който така има вече излъз към края на месеца, на вратата чука месец април, пролетта дойде, хубавото време, стопля се, а, разеленява се всичко навънка. Така че наистина пожелавам едно супер усмихнато, ведро настроение. Гунете си целите, постигайте ги, минайте през каквито ситуации трябва, защото а, трудните пътища водят до красиви дестинации. Няма път, който да е успеха да е само пътя да е нагоре. Такъв няма нито една сфера, нито една дейност. С каквото и да се занимавате, със сигурност няма да е лесно. Но въпросът аз пак ще го кажа и с това ще завърша. Въпросът за мен е. Стои така. Никога, никога въпроса не е стояло дали е лесно, дали е трудно това, което прави. Въпросът е заслужава ли си да му да правя? и да мина през ситуациите, които трябва да мина. Аз не знам да има нещо лесно в живота. Нито се отглежда лесно дете, нито се прави лесно кариера или бизнес, или каквото и да било. Лесно няма. И много хора бъркат лесното. Лесно е да си всилия куловост на ежедневието, да си тювкаш, да си като масата и да не те интересува нищо друго. Но за мен е приятно, ето ще ви кажа, за мен е не е лесно човек да ходи 45 години на работа с цял пенсия. Това не е лесно за мен. Но много хора го правят. И въпросът, пак казвам, не е, не е важно лесно ли е, трудно ли е. Въпросът е това, което правя и съм се захванал да правя, за моят по-добър живот. Заслужава ли си да мина през всичките ситуации, проблеми, неща, за да имам един ден това, което искам да имам. Дали се заслужава да го направя. Защото ако се заслужава всичко фокуса ще ти бъде само напред и всички странични неща просто няма да ти правят впечатление. Благодаря ви, лек ден, хубав уикенд и до скоро!